Дадени са 7 милиона за купуване на гласове в област Плевен само за една партия. Здравейте, намирам се в Буковлък пред една от секциите. Тук-що Кирил Петков влезе в секцията в училище Климент Охридски. Вътре и даже бях свидетел на един скандал между членове на една комисия, защото отново се стигна до там, че някой подсказваше на гласуващите кой номер да изберат и за коя партия да гласуват. Това много често се случва тук. Сутринта имало ексцесии и доста напрежение и проблеми. Това, да ви кажа, ме очудва много сериозно, защото това, което казах и в БНТ, повтарях и няколко пъти през цялата предизборна кампания. Гласовете са купени, продадени, парите са стигнали до хората. Ние виждаме, че основните играчи, срещу които ние се борим, вече са си осигурили местата в парламента. Какво имате предвид? Началото на кампанията? Гласовете са продадени и изкупени. Говоря за парите за купуване на гласове. И е много странно, че в деня на гласуване, каквато и масовка да се прави, да има и присъствие, и полиция, и респект, в крайна сметка всичко вече е свършено. Как в област Плевен за една партия са предоставени средствата за купуване на гласове? И сега ще ви кажа. Става дума за една кариера в едно малко село, тук до Плевен, в която се добиват инертни материали, трошен камък. Една пътностроителна фирма, приближена до Магнитското момче, е изкупувала от същата тази кариера камъка на 4 пъти завишена цена от пазарната. Като идеята е, че тези пари, които са от нашите данъци, тези пари идват от държава, стигат до джоба на собственика на тази кариера, именно тези средства е подал на определени хора, за да се купят гласовете в област Плевен. Дадени са 7 милиона за купуване на гласове в област Плевен само за една партия. 7 милиона, област Плевен, една партия. Минали са през кариера за инертни материали. Парите са от нашите данъци и те са разпределени още преди месец, за да се купи вот за определена партия. Аз смятам, че не е необходимо да ви казвам и коя е партията. По-важният въпрос е, защо при толкова обилна информация, която, повярвайте ми, аз съм може би последния по веригата, който е научил, тези пари не бяха заловени. И до кога през нашите данъци ще се краде и ще се купуват гласове? Един вид с нашите пари купуват самите нас. Говорих тук и с кмета на Буковлък. Говорих и с един от колегите общински съветници, който е от Буковлък. Те бяха възмутени за присъствието на полицията и че те правят така хората да се страхуват. В крайна сметка, защо един човек ще се страхува от полиция от нещо друго, ако той е чист, спокоен и ако не се съмнява в себе си? Така че аз казвам и на жителите на Буковлък. Ами вие, хора, ако не сте взели пари за да дадете гласа си за някой, няма от какво да се страхувате. Не би трябвало да имате какъвто и да е проблем и вас полицията не трябва да ви притеснява. Няма да казвам за кой да гласувате. Не ми е работа в деня на гласуването да говоря за една или друга партия. Ще ви кажа, гласувайте масово. Трябва да постигнем вота, който направиха в Унгария миналата неделя. 80% избирателна активност. Само така можем да си гарантираме, че контролирания и купения вод ще бъде сведен до такива малки проценти от общото, че дори накрая ще ги откажем да продават и да купуват гласове. Силата е в нас, в избирателната активност, в това всеки българин да отиде и да упражни правото си на глас. Оттам ще борбата с купуване. Не през силовите органи, не през полицията. През нас самите. Затова, скъпи българи, гласувайте масово. Може и да сбъркате в гласа си. Да подадете гласа си за някой, който утре ще ви разочарова. Ще идвате и следващите избори, ще може да го променяте и да търсите и да намирате качествените политици. Успех ви пожелавам на тези избори, дано България постигне резултат, който да я спаси от нищетата и от това, което се случва последните 30 години. Успех!